Здравейте отново. Продължаваме с втората част на видеото, в което ще изготвим аксонометрията на вече изчертаната водопроводна инсталация. Така, значи, в случая за по-добро и по-качествено изпълнение ще използвам едни файлове, които предварително съм подготвил. В случая даже съм ги копирал и съм ги сложил върху чертежа. На това форлагия базово имам различните изгледи на вертикалите. Имам различните видове бойлери. Тук между другото, нашия може би няма да го има, тъй като е с горно разпределение, така че леко ще преправим този. Даже мисля, че се сещам и как ще стане директно. Няма да е точно така. Скоро ще чудя, ако го завърта, може би ще стане. Както и да, това ще го коментираме малко по-късно. Имаме отделните сцените водочерпни прибори. Така че базово това нещо доста ще ми улесни работата и доста ще ускори темпото. В случай ще започнем водомерните възли и леко ще ги преправя. Значи те като цяло изглеждат по този начин, когато говорим за абонатен водомерен възел. Абонатни водомерни възли имаме в по-голямата част от нас в блоковете, в кооперациите, в които живеем. Защото освен един голям водомерен възел, както направихме тук по-рано в примера, всяко домакинство си има и свой собствен. Този случай обаче е по-различен, тъй като тук говорим за еднофамилна сграда. Няма нужда от такива водомери, поради тази причина ще преправя вертикалите и вместо да изглеждат по този начин, ще изглеждат по този. Причината да имаме ето тази чупка е, за да може да разположим водомерния възел. Трябват му 70 см като дистанция. И по тази причина, както стана въпрос, изглеждат така. Но ние нямаме такъв случай, затова ще преправя вертикалите. И ще го направя сега, защото ще ги копирам неколкократно в процеса на изготвянето на отделните детайли. И мисля, че по-добрият вариант е да ги преправя веднъж и след това да имам готовите варианти, които да копирам, отколкото всеки път да ги преправям индивидуално. Така че се залавам за работа. И вуала. Това между другото, което изтрих с зелената линия е циркулацията. Тук нямаме циркулационна система, така че и цяла в случая не ни трябва. Ето ми изгледите на вертикалите, които ще ползвам. Така. За удобство ще разделя екрана на две части, за да мога на едната такава да гледам индивидуалното задание, а на другата вече да изготвям самите аксонометрия. Сега, виждам, че тази първа вертикала има движение надолу, т.е. тук изгледа, който ще ползваме, ето този. Това нещо отговаря като разположение на нашия случай, така че го копирам и някъде тук на чистото си слагам самата вертикала. След това имам движение на страни, само че сменям слоя в водопровод. И имаме това движение на страни, респективно това е то. Имам движение нагоре. Чак до момента, в който не стигна до качванията. Ето ги къде са. Тук имам качване нагоре. След това продължавам. Така се вижда. Сега, от миналия клип да допълним някои неща. Тук казахме, че имаме слизане надолу за душа и е хубаво да го направим това слизане. Изглежда по този начин. И по същия начин директно го копирам и го слагам и за топлата вода. Така. Тук между другото са ми много близко двата прибора, така че леко ще ги раздалеча, за да мога да се освобода малко фронт. Но ето така да кажем е добре. Така. Базово някъде тук ще имам това слизане. Означавам го. Ще го мръдна малко повече. Всъщност тук може би ще е добре. Слизам насам за душа. Така, после продължавам над вратата и някъде тук ми е другото слизане.
имам кратък участък. И сега, ето тук. Това нещо трябва да го изчертая по 23 градуса, т.е. ето така. По този начин ще се види. Не забравяйте, че гледната точка, от която наблюдаваме събитията, е все едно в долния десен ъгъл, т.е. все едно аз съм застанал тук, където са вертикалите и гледам в такова направление. То даже не тук, ми по-скоро ето тук, за тази аксонометрия. И поради тази причина нещата се виждат под точно този ъгъл. И тук, респективно, последния участък ще ми бъде, както и останалите, под 45 градуса. Ще бъде нещо такова. Сега, за кое внимавам? Обърнете внимание къде ми започва вертикалата. Ето тук. Това означава, че ако прекарам една линия, ето тук идентично, края на композицията ми трябва да бъде над тази линия, а не под нея. Тоест, ако това го пусна по-дълбоко, вече чисто идейно няма да съм спазил изискванията за аксонометрията. Коментирали сме, че тя не е мащабна, но е пропорционална. В смисъл, тя не е, нали, конкретно с мащаб, тя е по-скоро отношенията да се запазят. Сега, идеята да сложа всички размери предварително е, че когато са ми готови, от тук нататък работата ми е значително лесена, защото аз само ги копирам. Тук между другото ще използвам една заготовка, която направихме заедно с вас. Ето така. То е хубаво само да си сложа изворите за надолу, които направих. Това направихме в миналия клип. Базово сега, като имам размерите, директно мога да ги копирам и да ги поставя върху аксонометрията. Ето така. Това беше идеята ми първоначално и затова исках да ги изготвя преди да премина към нейната реализация. Сега другото, което виждам е, че доста съм се отпуснал с тези разстояния. Ще се опитам да я компресирам, защото колкото по-компресирана е тази композиция, толкова по-добре изглежда. Така че мога да намаля някои разстояния. Не е нужно да са така големи. Просто за да може да е по-прегледна. Когато наредим абсолютно всички елементи, ще видите, че дистанциите се получават големи и има опасност този текст да не се чете. Поради тази причина искам да го компресирам, за да може нормално погледнато всичко да е видимо, всичко да е четливо и да няма неясни по чертежа. Така, както казах базово, сега просто си копирам всичките размери и ги поставям, а там където имам санитарни прибори ще ги копирам директно от ForLagito и също ще ги разположа в моят проект. В случая ми трябва тоалетна. Взимам и я слагам някъде тук, след малко ще изгубя, ще ми трябва и биде. Ето го бидето. То е тук. Имам душ, който идва отгоре, т.е. това. Имам две мивки. Тоалетни. Ето ги. И мисля, че това са всички прибори. Ако случайно нещо съм изпуснал, то ще се върне и ще си копирам това, което ми липсва. Така, връщаме се тук. Значи, както казахме, имаме най-напред тоалетна. Тя е непосредствено след този размер, така че мога да я позиционирам някъде ето тук. След това имаме биде. Няма да го правя толкова далече, но по-скоро ще го сваля малко по-близо до тоалетната, за да може всичко да е максимално компактно. Така. Сега, тук имам пресичане. Обикновено в тези ситуации това, което остава отгоре, се запазва, това, което остава отдолу, се прекъсва. В случая това, което остава отдолу, са изводите на бидето, така че ще ги направя ето по този начин. Да речем ето така. Идваме до качването. Сещам се какво забравих. Когато имаме качване, трябва да обозначим характерната кота. Ще стана на въпрос предишния път, но дори и да не е, сега ще повторя. Когато имаме такива отвори, обикновено котата е 2,20. Сега слагам кота 50, като идеята ми е малко по-късно да коригирам котата.
коти се слагаха там, където се променя положението спрямо пода. Тоест, коти, както виждате, ще има на приборите, ще ги има даже, те са готови, а пък вече където им слизане и качвания, също се слага така наречената кота. Сега в случая така. Това обаче нещо не ми харесва много като композиция, затова ще го сваля надолу. Така. Трябва да сложа и двете мивки. Всъщност ще карам стъпка по стъпка. Сега. Искам да видя дали това разстояние тук е обозначено и да, обозначено е. Тогава го копирам и го слагам в съответното място. Сменям текста, защото вече направих скелета, така че това няма да ми трябва. Сега, казахме, че тук котата е 2,20 за студената, респективно топлата е 10 см нагоре, така че сега ще е 2,30. Това, което е важно при котите, е просто да може да изчислим какво е разстоянието в вертикалния преход. Защото след това, като почнем да го размеряваме, тези неща играят роля. То от 1,50 до 2,20 разстоянието е 1,70, също както и от 60 до 2,30. Тоест, независимо, че тук имам студена и топла, дистанцията между тях е идентична и поради тази причина тук минавам само с една кота. Това, което правя в момента е офсет, който съвсем скоро ще се превърне в топла вода. И тук ми е последния. Показах ви командата MatchProp и въпреки всичко предпочитам да работя по този начин, защото макар и по-бавно по този, така имам възможност да си проверявам допълнително нещата, просто обхождайки целият чертеж отгоре до долу, имам допълнителни неща да си хвана някои от грешките. И поради тази причина като цяло предпочитам този вариант на работа, макар и една идея по-тромав. Сега виждате как спирателният екран изглежда сякаш отгоре. Това може да се оправи с Draw Order. Просто го изпращам на по-ниско ниво. Така. Сложихме този размер. Сега следва ето този големия 3 нещо. Позиционирам го. После имаме ето това. И него го позиционирам. Тук виждам, че не съм изгладил два от ъглите. Така. Сега това слизане аз трябва да се го изчисля. Бил съм на кота 2,20 за студената и 2,30 за топлата и с двете слизам на метър, което означава, че разстоянията ще ми бъдат следните. За студената, всъщност, хайде, почна с топлата. За топлата ще бъде 1,30, защото от 2,30 стигам до метър, а за топлата ще бъде 1,20 поради същата причина. Има 10 см разлика. Сега лошото е, че тук това нещо малко ще загрузи нашия пример. И тъй като топлата вода в случая наистина остава отзад, съвсем леко ще е прекъснато тук в зоната на душа. Това стана много. Така просто, за да е по-прегледно. Всъщност даже няма да го правя, защото не ми хареса как изглежда. Ще го оставя така, просто ще го изпратя отзад. Ето по този начин. Така, тук също не съм изгладил ръбовете. Мога да си копирам този размер, защото от 50 до 2,20 и от 2,20 до 50 разстоянието е идентично. И в двата случая 1,70. Казахме за студената от 2,20 до 50, за топлата от 2,30. Сега това разстояние тук не съм го написал, не знам дали го пропуснах от 9. Всъщност не съм го пропуснал, ето го.
по-скоро ето това не сложих. Сега ще го поправим като пропуск. Така. Ето това малкото също трябва да бъде копирано и поставено. Да кажем, ето тук ще го сложа. По този начин. Следва ето това. И на последно място, всъщност на предпоследно място, разстоянието до първата мивка. Така. Слагам си самата мивка. Ще дигна малко по-високо, за да не ми влиза в линиите, да не ми се пресичат. Тук мисля, че е добре. Обърнете внимание, че разстоянията от тези вертикалните преходи също са обозначени. Сега, тъй като шаблоните са ми от друг слой, ще ги преправя, за да могат да бъдат в този, който съм чертал аз. Идеята е нещата да бъдат възможно най-прегледни. Ето така. То между другото това трябваше да го направя и на... Те ги няма тук другите. Това нещо ще ми се наложи да го преправя и в останалите блокове след време, но сега в първия пример ще го направим, за другите ще видим. Идеята е просто всичко да си бъде в един слой, за да може да е по-прегледно. Ето така изглеждат нещата. И сега направо копирам тази тоалетна мивка и слагам и втория брой от нея, малко по-долу. Насам и тук ще я преместя, за да може да се вижда. Така. Базово сложих всички коти. Мисля, че тази аксонометрия, този детайл по-скоро е готов. Хубаво между другото да се надпише и вертикалата. Тук не съм го направил, затова ще копирам надписа при някои от другите. Това беше вертикала номер 1, ПВК1, Ctrl и C и Ctrl и V. В случая харесвам да ги написам ето така. Тъй като тази вертикала ще има продължение надолу, мога да сложа, първо мога да увелича малко надписа, да кажем двойно, за да може лесно да се чете. На този етап ще остава ето така. Всъщност преди това ще направя в блок, за да може всичките неща да са ми залепени и да не пропусна някои от елементите при местенето. Добре, отиваме на втората вертикала. За целта вече ще гледам предварително подготвения файл. Ето къде е тя. Ще ми трябва същата разновидност на вертикалите като начална точка, т.е. ето това. Копирам го и го поставям ето тук. Оттам насетне как изглеждат нещата, тръгвам насам и насам. Кажем ето така, няма да ги правя прекалено големи. И тук за другия край. Сега какво имам? Имам мивка. Чудя се с кой край може би. Имам мивка, тоалетна, биде и душ. Добре. Душа ми ще бъде ето този. Мивката ще бъде тази. Два пъти. И какво друго казахме? Казахме, че имаме... Всъщност не. Мивката беше настрани, това бяха тоалетната и бидето. Добре. Значи в такъв случай мивката е това. Накъде тук слагам и тоалетна и биде ми трябват. Ето го бидето. Ето и тоалетната.
Добре. Това е тук като разпределение. Връщам се на самото задание. Търсим вертикал номер 2. Ето. Добре. Така. Ето ми е туалетната мивка. Тук между другото при копирането някои от елементите са се загубили. Виждам, че това са, да кажем, ето този размер тук са студената, който е 50 и котата. Сега с котата си я копирам от... Даже няма и да я копирам, направо си я напиша. Тя е 1 метър. Метрата има ли ги? Не. Ето така. Това е между другото причината да направя някои от обектите в блокове. И тук ще спазвам същото, което стана по-рано, че ще се опитам да я компресирам, за да не става прекалено голяма. Искам само да се виждат основните неща от аксонометрията. Сега, имаме туалетна. Тя е някъде тук. Биде, малко по-долу. И душ. Ето тук. Отново ще компресирам, няма нужда да е такава обширна. Считам, че така е добре. Сега, трябва да сложа размерите. Така. Това обаче не отговаря много на истината, поради тази причина леко ще преместа. Даже трябва да ги преместя и приборите заедно. Ето така. Цялото това нещо ще дойде ето тук. Какво е това? Това са ми изводите. Това го правя, за да си освободя пространството тук. Мисля, че така е добре. И казахме това, което остава отзад, го прекъсваме. В случая това остава отзад. Както и топлата вода. Добре. Тук между другото нещо съм изтървал. По всяка вероятност се от душа. Не. Това е линията с размерите. Добре. Така. Трябват ми ето тези размери тук. Направо ги копирам с разстоянието. Така. Това разстояние ще го сложа отгоре, тъй като ако го сложа до следващото, ще е прекалено претрупано. И остава само едно. Ето къде е то. Контролице. Контрол-V. Enter. Така, ето го и втория детайл. Искам само... Два пъти ли увеличихме на един път?
Сега, няколко козметични корекции. Ето тук ще има леко прекъсване, за да и това нещо ще го изместа, за да се освобода фронт. Някъде от тук ще продължи вертикалата. Така. Добре, това е втората. Общо 7. Така че ни чака още работа. Номер 3. Тук вече изгледа ще бъде различен. Ще ми трябва този изглед за самата вертикала и всички прибори ще бъдат ориентирани по този начин. Започваме с тоалетната. Тук даже няма биде, мивка и душ. Ето мивката. И ето го. Тук между другото душа го няма. Сега ще го сгубим набързо. Вземаме този. То даже... Вече имаме. Сега ще ги направя двете на блок, за да не пропускам нещо, когато ги копирам. Ето е нашата мивка. Всъщност няма да е точно така. Трябва да преправя и още нещо. Трябва да стане ето така. Като студената ми е отдясно, т.е. това, пък топлата ми е отляво. Ето така по-скоро ще бъде. И това нещо няма да е така, ами ще е ето така. Ето е. И всъщност, за да може да бъдат идентични, трябва да удължа ето до тук. Е така ще изглежда. Съвсем произволно ще цъкам някакви копчета, но се оказа, че точно с това име вече има блок, което от една страна е странно, от друга страна може би не е, тъй като цъкам всеки път на същото място. Така, това са ми компонентите, хайде сега да сгубим с тях осонометрия, направо ги изрязвам и ги слагаме ето тук. Тук ми е вертикалата, тръгвам нагоре. Няма да е правя много голяма, като стане въпрос, така кажем ето толкова. Туалетна. Да, туалетна мивка и душ. Добре. Това между другото мога да го дигна малко. Толкова го дигам, трябва да ги дигна и с душа, за да се мине една височина. Ето така.
Добре. Този участък е почти готов. Остава само да сложа размерите. Така. Така. И така. Това направих ли го на блок? Направил съм го. Само че ще го разбия, за да си копирам вертикалата и да я сложа някъде тук. Това ще ми е вече трета. Добре. Това трябва да е четвърта. Я си взема частите. Значи ще имам това. Туалетни биде, които гледат на 3 часа. Душа и мивката ще ми бъдат същите като настоящите. То даже и мивка и душ. Сега ще използвам една хитрина, по начина по който са ориентирани. Направо ще си копирам цялата и тази композиция. Няма да се занимавам с ето това. Ще сложа цялата композиция, евентуално само леко ще я преправя. Ще ми бъде по-лесно просто. Целият този участък, тъй като е идентичен. Тук трябва да сме разстоянията. Трябва да станат 1,15 и 1,10, но иначе просто си използваме ето този вариант. Мисля, че по този начин се справя доста по-бързо. Това е едно от предимствата да се работи в AutoCAD и смятам да го използвам в по-оптималния начин. Така, това ще бъде малко по-кратко, иначе имам вертикала. Тук може би ще е добре това да иде от другия край. По този начин имам извод сам и тук вече тръгвам за нагоре. Нещо такова. Така. Мисля, че е добре. Сега лошото е, че това разстояние е единствения вариант, който мога да го побера ето тук. Добре. Тук вече мога да сложа цялата композиция. Места надолу, защото не беше изобщо пропорционална и сега по-скоро е.
И тази аксонометрия също е готова. Това беше четвъртата. Добре. Сега за тук имам тази вертикала, биде и тоалетна на 12 часа. Означава това. И това. И другото, което имаме, е една мивка, която е на 6. Добре. Може би така. Казахме, че това, което остава отдолу, трябва да се прекъсне. В случая първо ще сложа топлата вода и тогава ще прекъсвам. Сваля ги малко по-надолу, за да е по-прегледно. Помня, че някъде трябваше да прекъсна, обаче забравих, направих ли го. Тук е било явно. Сега, тук като прекъсвам, честно казано, вместо да ги правя с такива линии, предпочитам да ето така. Ще видите след малко колко по-добре изглежда. Определено съм на мнение, че това е по-добрия изглед. Допада ми. Така. Пазво, това са подробности, да, но все пак. Добре. Там биде. Тук ще имам разстояние. Надявам се да забелязате колко по-олекотена ми е работата, след като имам всичките размери. Ако не го бях направил, ще се налага да ги пиша веднъж и там в разпределението и втори път тук в аксонометрията. А сега просто използвам вече набраната инерция и действам. Сега тук се отворя малко повече място, тъй като следващия район е по-голям, следващия участък. Така. Добре. Тук има един участък от 2060. Това нещо чува дали да не го сваля малко по-надолу. Ето така. Пак казвам, компресираме, за да може по-добре да се четат надписите. Колкото по-голямо е излишното разстояние, толкова по-големи трябва да са и надписите, пък това вече създава неудобство спрямо позиционирането им. Тоест, ако тия числа ги направя няколко пъти по-големи, ще ми е по-трудно да ги сместя в това пространство. Така че гледам да намеря златната среда между естетика и функционалност. Като имам да уеднаквявам линиите, базово се целя в пресечните им точки, защото по този начин операм директно и с двете
И също така избягвам да имам няколко композиции. По-скоро е така едната линия, искам да си почва от началото до края. Убедил съм се, че това нещо е за предпочитане. Сега, тук трябва да оправим видимостта. Така. И това е детайл номер. Всъщност това не е детайл. То и детайл и вертикала номер 5. Така, базово това са ми вертикалите по втория етаж. Сега трябва да направим тези на първи и да ги свържем в една обща. Но, как също хайде. Тази е седмата, искам да направя първо шестата. Караме подред. Така. Това ми е вертикалата. Ще ми трябва тази тоалетна и тази парална машина. Направо ги копирам и двете. Ще ги сложа ето тук. Ще ми трябват две мивки, тоалетна и кухненска. Това ми е кухненската, а пък това ми е тоалетната. Така, ето ми ги компонентите. Сега от вертикалата тръгвам нагоре, някъде там ще ми е кухненската мивка, а пък някъде тук надолу ще ми се падне паралната машина. По този начин. И това ще го дигна нагоре, за да мога да се освобода място сега, като се наложи след малко да оправям видимостите, просто да разполагам с това място. Нищо сложно, елементарно е. Като композиция, това идва насам. Туалетната ще ми бъде някъде тук. Тази малко ще я сбия. Така. Добре. Сега, тук имам една... Всъщност нямам. Ако от тук до тук разстоянието е 80, то от тук е до тук до 50. Първоначално се заблудих, че нещо не е много центрирано, обаче мисля, че все пак това мога да го сбия маничко. Струва ми се излишно да го разхвърлям толкова много. Така. Добре. Горе казахме, че имам кухненска мивка. Със сигурност ще е свиня. Ето така. И долу имам пералната машина. Значи нещо е такова. Пардон. Тук размерите. Идеално. И това идва тук. Сега остава. В случая направо е така ги докосвам и трите. Вижте как всичко с едно движение. То между другото не е точно така обаче. Това трябва да слезе малко надолу. Нещо и такова по-скоро трябва да стане.
Топото между другото си ми е само и така. И сега се прицеля в тази точка и всички стават както трябва. Тази искам да я дигна отгоре. Ето така. Добре. Само че това ще го премества отгоре, защото сега тук като пускам вертикалите ще ми пречи. Топото ще иде в паралната машина. Е така. Какво направих? Само е така. Това е вертикал номер 6. И остава номер 7. Беше нещо доста лесно. Да. Периодично, между другото, удрям по един сейф за всеки случай. Съветвам ви и вие, като чертаете, да придобиете този навик. Така, това ми е вертикалата. Ето ми е тоалетната мивка. И ето ми е тоалетната. Добре. Не. Тук не е така. Тук е та. Защото влизам в стената, а не излизам от стената. Ще опусна още малко, за да не отива в надписа. И базово като композиция ще е нещо и такова. В края ми е мивката. Това между другото мога да го компресирам спокойно. И някъде тук ще ми бъде тоалетната. Малко преди средата. Значи в първия участък имам само студената, тук имам студена и топла, като пропорции, а пък тук имаме това. Сега всичко мога да го сплескам маничко, искам това да дойде насам. След това цялата тази композиция искам да дойде тази заедно с това. Това няма да го пипам, защото тук ще прекъсна тръбите след малко, така че само това ще се преместа и така леко. Стига толкова. Добре. И тази аксонометрия почти готова. Остана само ето. Добре. Пускам вертикалите. Сега ще изберем най-подходящото място. От една страна мога да го направя тук. Даже мисля, че ще е добър вариант. Така ще го направя.
че така е добре. И това е вертикала номер 7. Така. Това беше по-лесната част. Не, че другата е много трудна, но в момента приключихме с изготвянето на отделните детайли. Следващата ни задача е тези отделни детайли да ги обединим в една цялостна аксонометрия. Сега, как ще стане това? Базово ще използвам информацията ето от тук. Т.е. вертикалите се продължават към долния етаж, с изключение на ето тази. Това е вертикала номер 3. Сега фащам вертикала номер 3. Това ми е почта на единия етаж. И то, между другото, тук екшена се случва точно след това нещо. Така че... къде го сложа? Ще го сложа ето тук. Непосредствено след етажа, от порядъка на примерно 20 см под нея, имам... Ще следвам изцяло ето това разпределение. Тоест... някъдето тук. Движа насам. Сега може да се наложи да преправя обаче тук размерите. Ще го пусна малко повече, за да не влизам в тях. И тук слизам надолу. Ето така ще се получи. Това ще го копирам, ще го сложа и тук. А тези, единият вариант е да ги предвижа ето така. И ще става добре. Става идеално. Ето така. Сега казахме, че трябва да сложим кота. Код T всъщност. Сега, тъй като нали, всички тия са спрямо готов под, аз като видя каква ми е котата на самия етаж, трябва да ги преправя леко. Тук кота на самия етаж ми е 3,85, т.е. това ще стане 4,85. Това между другото трябва да го адаптирам за всичките. 4,85 и това ще стане 4,85. Те, реално всичките прибори на този етаж ще ми са с 4,85. Това нещо може да се преправи лесно. Ctrl-Shift-C, копирам го. И сега навсякъде, където съм слагал 1 метър кота, ще преправя на тази стойност. Това не го съобразих, така че хайде да го коригираме. 4,85 минус 50. По-скоро това 4,35 става тук, а пък с 2,20 колко става? Уморен се, не ми се смята, иначе по принцип не ми е проблем. 6,05, добре. Какво идва сега? 4,25. Добре, тук между другото също трябва да се сложа кота. Тя ще бъде същата. Като е онази. Така, кодите тук са готови. Кодите тук. Казахме 4,85, 4,35 всъщност. Не. Е това. Добре, третата я преправихме, четвъртата. Какво беше тук? 4,25 трябва да е било бидето.
тук пропускам коти. Трябва да се наваксат. Направо ще ги копираме от тук. Казахме, че 4.35. Тук трябва да я сложа. Ще го махна тук и ще го оставя там. Това също не ми харесва и ще го преместа малко, за да се чете текста. Сега тук тръбите са една до друга, поради тази причина си позволя така да я направя топлата. Повтарям, това е частен случай, защото тръбите са по тавана и са една до друга, иначе трябва да изглежда по начина, по който изглежда горе. Сега ще изглежда леко странно и объркващо, но отварям една скоба, защото това нещо е важно. Така. Тръбите са една до друга тук. Това е. Добре. Ти разстояния, между другото, трябваше да ги напиша. Надявам се да ги имам. Не съм ги написал. То, между другото, това не е вярно. Не е вярно, защото от тук ми минава топлата. Направо. По-скоро и тук трябва да свързвам примерно кое. Сега вижте как е при мен. За да мога да уеднаква напълно случая, ще направим следното нещо. Само че ако тръгна от тук, става много грозно. Всичко идва от тия числа и просто за да си реша проблема, ще ги преместя горе. Така. Сам и това е тук. Трябва да се придържам максимално много към ситуацията, която съм избрал в заданието. Тоест, имам такъв преход при студената вода, но не и при топлата. Това нещо няма да остане по-назад и той идва ето тук. Просто да се освобода фронта отдолу и да не се налага да... Такова, че кацнах в котата, което не ме устройва. Така. Сега, цялата ето тази композиция идва насам. А топлата, както е тук, ще стане... Всъщност те сега се сменят местата и това ще ми стане студената. А това, което е топлата, идва
Така, това ще ми стане студената вода, отгоре ще остане топлата. Ще ги направим иначе. Така. И тръгвам нагоре, директно. Окей, това ще ми е студената. За да мога да представя напълно случая. Добре. Ето как се случват нещата. Това си ми е студената. Ето така. А котата тук ще ми бъде 20 см под почвата. Значи аз тук съм на 50 см. И 20 см под почвата означава 70 см надолу. Т.е. 35 и още 35 идва 3, 65. Така. Добре. И тук вече слизам надолу. Това го блокирам. Така. Това също в блок. И това също в блок. Така. 4. Само искам да погледна. 4,85, 4,85. Така и тук съм пропуснал да сложа кота. И как ме чака. Супер. Блок 4. 5. От сега знам какво съм изпуснал. Ето тази кота. Само че тя ще ми трябва в такъв изглед. Така. Добре. Тази е 4,25. И това какво трябваше да стане? 4,85. Тук имам някои пропуски. Блок 5. 6,7. Четири 35 е тази кота. Това значи трябва да стане 4,85. Както и това. Добре. Хубаво. Значи това са ми 7-те вертикали най-базово. Тези са ми на последния етаж, тези са ми на долния. Сега, казахме, че тази си продължава тук 2,50 през целия етаж. И ще си копирам едната почва обаче. Така. И базово някъдето тук минава на тавана на последния етаж. Тоест в момента гледам ето това място тук. И виждате как от тук като слезе, като това слизане вече, ако това ми е 4 и нещо, колко ми е на първия етаж?
между другото са доста високи, по 3,81 етаж. Тоест тук ми е, нали, котата ми се пада на 3,85, тук ми е на 0,0, ето на този. И аз реално слизам под неговата плоча, т.е. реално в момента по 3,80 са, да. Т.е. реално аз сега слизам някъде ето тук с тръбите. Тук се намирам вече. Прием го пак на 20 см под. Т.е. ето тук съм вече на кота минус 0,20. Така почвам да работя. Добре. Оставям аксонометрата там. И търся това като разпределение. Тук движенията ми са. Сега първо ще се направя пак скелета и оттам нататък вече тръгвам с останалата част. Така. Насам. След това имах един голям участък на тук. В тази посока. От тук базово излизаме от сградата. Кажем така. После ще ги наместим. Къде се пада сега? Тук долу имам вертикала номер 7. Дали ми ги изтрих? Тук мисля, че от много местене по чертежите вече съм ги объркал. Сега то между другото има някаква минимална разлика между тези неща, които правих, защото съм ги правил два пъти. Но базово това ми се пада вертикала. Откъде идва? Мисля, че е тази шестата. Седмата всъщност, ето тази. От тази баня трябва да е. Там е вертикала номер 7. Ето е къде. Добре. Значи аз се ориентирам тогава. Точно сега, че вариантите ми се разминават, тъй като не са еднакви, трябва да изберем на кой да правим. Хайде ще правим на това. Това е вертикала номер 7. Ето ми е вертикала номер 7. Сега. Тук ще има корекция. Това нещо няма да го оставям толкова на висока, по-скоро ще го сваля ето така, тук. Това нещо цялото символизира ни 50 см, обаче ми е важно, за да мога да илюстрирам каква е разликата. Нали, тъй като това нещо се пада един етаж надолу и няма да го има ето целият преход, респективно ето тази вертикала трябва да дойде някъде ето тук. Сега ще остава само тук. Това ми се води по продължението на ето тази линия. Така. Така. Така и някъде тук ми идва тази вертикала. По този начин. Какво мога да направя сега, за да не се получава така? Най-лесният вариант в случая ще бъде да... Първо ето това нещо ще го дигна нагоре, за да се освобода малко фронт. Ето така. Максимално близо до аксонометрията. И в това пространство, което ми се откри отдолу, ще позиционирам ето така. Това мога да го сваля малко по-надолу. Сега ще използвам Mirror, за да получа огледалния образ. Ето тук. Така. Какво остава отзад? Тръбите остават отзад. В смисъл хоризонталния клон остава отзад. Така ще слагам го и го заличавам по този начин. Добре. Сега, тук, както може да видите, имам отклонение за бойлера. Сега, то как ще бъде? Сам слизам надолу, а при топлата вода респективно се пада да е ето
топлата вода се пада да ето така. Ще го преместя малко. Ще така. И това нещо, къде ми се пада, ако го... Ще трябва да движа така на 45 градуса. Ето тук ми се пада. Ще трябва да дойде тук така. Сега доста разкрачен стана този бойлер, обаче това се получава заради ето тези линии. Ако искам да ги оправя, мога да го направя, просто трябва да слязат насам. Още е, че по този начин тук няма да се види добре видимостта. Може би и така. Мисля, че това ще е най-добрият вариант за нашата ситуация. Ето така. Трябва да го свържа с студената, т.е. ето по този начин. И сега цялото това нещо спокойно мога да го компресирам леко нагоре, т.е. да го изместя ето така, просто за да бъде по-прегледно. Сега, бойлера. Обяснихме как се смята котата му, по-скоро ще е нещо ето такова, обаче самия бойлер трябва да слезе додолу, така че леко ще бъде ремонтиран този изглед. Ето това нещо, вместо така, трябва да е долу. Тоест ето тук. И тези меки връзки, ако ги огледализираме по този начин, дали няма да станат. Я да видим. Мисля, че е добре. Сега надписа за меки връзки, къде да го поставим, може би ето тук. Само, че не ми хареса това, че влиза... Така. Мисля, че е добре. Имам такова име на блока. Така. Добре. Сега тук мога да сложа помпата или поне означението за нея. Тук това с пресичането обаче остана на заден план, за съжаление. Сега ще трябва да го преправим. Нищо. Правим го.
Идеята е просто да се вижда. Добре, трябва да сложим кота. Котата... За тази ситуация е малко по-различна от стандартната. В случая бойлера ни ще бъде надолу. Просто няма как да се събере. Всъщност, то с цел обслужване и с цел това, че има помпа, може би е най-хубаво да си направим класическата ситуация, т.е. тия преправания направо ги махам и си копирам оригиналния бойлер. Ще го сложа както си е и ще използваме формулата, която по принцип сме свикнали да използваме. Тук не се образих първоначално с помпата, така че бойлерът си слезе отдолу и това е. Да, как смяташе котата? Светло 20 см отгоре, размера на бойлера и 20 см отдолу. Какво означава това? Тук като гледам светлото разстояние, само че ще го проверя още един път за всеки случай. Мисля, че ми е... Това ми е светлото разстояние, 2,10. Добре. Това бойлер беше 1,25. 20 см отгоре и 20 отдолу означава 40, значи това нещо като кот ми идва на 40 см. Спрямо дъното. Спрямо почта. Така. След като знам това нещо, ще ми трябва и ето това. Значи аз съм на 20 см. Я да си го сложа като кота. Под почта, т.е. само че ние пък сега в момента говорим за минус. Това ще трябва да го преправя. Значи тук съм на минус 0,20. Сега, аз ги сметнах 40 см от пода, т.е. ако пода ми е на минус 2,50, 40 см отгоре ми е минус 2,10. Ето така. И от минус 20 до минус 2,10 ми е 1,90 за студената и толкова и за топлата. Те си казахме, че са една до друга, изводите им също са на едно ниво, така че ще се получи ето така. Добре, това нещо го сложихме като размер, доволен съм. Слагам топлата вода и на останалите места, където я има. Така. Това нещо давам Bring Front. Виж, така е добре. Сега, направихме току-що ето този участък от аксонометрията. Продължаваме с горния. Всъщност сега си копираме всички размери, за да знам, че това нещо е приключено. Имам ето тези тук. После имам ето тези тук долу. Стига. Така. Идеално. Имам тези тук. Сега, тъй като това разстояние нещо обаче не съм го копирал правилно, ще ги променя ръчно, няма проблеми. Това трябва да е 45, това трябва да е 40. Сега, какво ми прави впечатление? Прави ми
впечатление това, че много настрани ми идва цялата композиция. Поради тази причина хващам каквото мога и сближавам позиции. Ще гледам да са максимално близо, без да ми се пресичат вертикалите. Да кажем, това ще бъде. Няма да изпадам повече в подробности, но поне колкото мога ще искам да го компресирам. Добре. Това ще го преместя обаче, че става една влизат една в друга. И тук казахме 1,90. Чудесно. Сега тук имам разстояние 3,50. Това направо ще копирам с човката. Ето така. После имаме почти 20 метра. Добре. И сега, някъде ето тук започвам с отклоненията. Имам едно отклонение насам. Секунда, искам да проверя нещо. Така, значи това като ниво ми се пада над другата. Ми се пада горе-долу на нивото на вертикала 1. Тоест, където съм направил тази, на същото ниво ще гледам да позиционирам и настоящата. Идва някъде ето тук. Еми, тук ще бъде. А пък... Значи сега слизам насам. Прави така и тогава тръгва. Не. Идва насам. Прави така. А пък ето от тук ще насам и насам. Значи и така ще ми е като композиция. Така, тук имам там се води вертикала номер 3, така като гледам. Ето тази. Добре. Вертикал номер 3 е на последния етаж, което означава, че сега ще копирам ето това нещо като височина. Идеята е да може да се запази хоризонталното направление. Крашна обаче. Време на време, между другото, крашва. До някъде се радвам, че се случи така, защото ще мога да ви покажа какво се получава в такава ситуация, как да се спасим. Отваряте Drawing Recover Manager и търсите най-пресния сейф. Аз между другото направих един сейф непосредствено преди краша, така че в случая не се тревожа особено много. Къде го намерите този Drawing Recover Manager? Ето тук. Намирате папката на самия проект и я отваряте. Да видим, да. Базово копираме ето тук. Директно е с това разстояние, не за друго. Като стана въпрос, просто за да мога да ги уеднаквя. Ще ги наложа едно върху друго, просто да видя къде трябва да свърши. Трябва да свърши ето тук и сега вече мога да си изтрия тази информация. Просто ми трябваше, така като... Тук между другото пише 2, обаче това е трета вертикала. Или пък не. Сега втората и трета... Секунда само. Втората вертикала ми ето тази горе. Тази е третата. Добре. Ето къде ми е третата. Еми отново същото нещо. Значи искаме и тази дължина. От тук до тук, ето така, да се запази. Слагаме тук. Значи малко ще пострижа.
дойде до тук. Ето така. Ето тук трябва да позиционирам. Сега, всичко, което остава под, го прекъсвам. Ето така. Както и тук пак. Ето така. Просто за да мога да се освобода фронта. Тук ми е вертикала номер 3. Тук долу ми е номер 4. Търся номер 4. Ето е. Трябва да направя толкова дълга, колкото ето тази. Само че не така. Добре. Цялата тази композиция трябва да дойде на ето това място. Така. Тук обаче пак трябва да прекъсваме. Ето това. И после ето това. Сега като сложа между другото топлата вода, още един път ще трябва да ги прекъсвам, ама няма как, такова е. Така. 1, 7, 3, 4. Тук обаче ми прави впечатление, че май съм пропуснал вертикала номер 2, защото нещо не я виждам. Къде ми е вертикала номер 2? Ето тук горе. Това е номер 2. Копираме и я слагам на най-долния етаж да видя защо така се е случило. Всъщност не, ето е вертикала номер 2. Тази горе не съм пропуснал, напротив. Добре, това е добра новина. Сега това нещо ще го сваля мъничко надолу, не заради друго. Видяхте как ми идва линията точно в този душ. Искам да избегна този сценарий, така че ето така. Добре, продължавам насам. Я да видим сега какво имаме тук. 1, 7, 3, 4. Тук ще бъде 2, значи 2 тръгва малко след. Ще леко насам. Насам. Тук имаме една така чука заради колоната. Тя обаче стана прекалено голяма. Скоро трябва да е нещо и такова. Аз не знам дали и целият участък не го направих излишно голям. Напълно достатъчно ще бъде да ми е така. А тук ще имам отклонение за следващата. Може би някъде по средата. Това ще малко преди средата. Ако сещате е номер... Не е номер 5, обаче е номер 6. Това копия ли са? Копия са. Така, ето ми е номер 2. Копираме и я поставям на нейното място, което ето тук. Тук на номер... Какво казахме? Номер 6. Така. Сега са номер 6. Ето е. Тя между другото трябва да ми е по-малко, тъй като тук събитията се случват на по-ниския етаж. Така че какво ще направим? Леко я дигам. Разбивам блока. Това нещо го удължавам. Самата вертикала я слагам тук и готовия под ще го преправя леко. Да кажем ето така. Стана въпрос, че е от порядъка на 10 см разликата. Такова обаче не съм мислил много. Значи, ако тук съм на кота 0,0, тези ще трябва да се останат. Това си е на 1,00, а пък това ще е на... Това също ще е на 1,00.
кота. Тук съм на 50 спрямо готов под. Това се отнасяше и за другата, която се намира тук, ето тази. Те няма да са на тези коти, аз действах без много да се замисля. Тези, които са на първия етаж, ще бъдат със стандартните. Поне поправката е лесна. Така. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Остана само седмата. В случая това ми е вертикала номер 5. Мисля, че е това. Не. Ето това е. Тя обаче вече е на най-горния етаж, т.е. това нещо ще го удължа малко повече. Колко? Пак трябва да се измеря колкото ето това. Сега не е нужно да е точно същото, но е хубаво поне да бъде в подобен диапазон. Поради тази причина копирам, слагам тук. Виждам, че още мъничко, не съм нагласил обаче много добре. Виждам, че още мъничко мога да я сваля. Правя го. Така. И сега трябва да позиционираме ето тук вертикала номер 5, само че тя ми е леко надолу. Тази определено ще е свия. Няма нужда да е толкова голяма. Така. Тази ще ми дойде някъде. Сега ще гледам да ги преплета. Тоест така ще я поставя, че да може после да няма нужда от много. За да постигна желанието ми обаче, ще трябва това нещо леко да го редактирам. Да мисля някъде и тук да я поставям. С идеята за първи път ми се случва и така, каквото да натискам произволни копчета и вече да са взети. Аз съм правил доста по-обемни чертежи. И да кажем, ето тук мога да я позиционирам. Сега тя идва от горния етаж. Значи тук имаме една плоча. Тук някъде ще имам втората плоча и събитията ще се случват ето тук на това ниво. Така. И от тук излизам. Сега, казахме, че реално в предишния клип аз влизам на една кота и тук се дигам по тавана, така че ще бъде нещо и такова. Като няколко кратки корекции обаче най-напред. Първо, това цялото го хващам и го огледализирам, като тази част няма да ми трябва. Така, по този начин. Тук кодът ще ми бъде минус 0,20. Сега, тук код казахме, че ми е минус 1,50 от земята. Тоест, остава се минус 1,50. От 0,20 до 1,50 трябва да изчисля разстоянието. Това е 1,30. Тоест, ето тук. Слагам на студената 1,30. Така, някъде тук ще ми бъде водомерния възел с елементите в него. Сега ще го направя само като кутийка, без да ги означавам. И това началото се намира във водомерна шахта, т.е. така, това е двойната водомерна шахта и трябва да взема едни размери от ситуацията. В случая ето този и ето този. Сега няма да означавам елементите тук, просто ще напиша най-накрая в легендата, че ще запиша самите елементи на водомерната шахта в легендата. Те обаче са значително по-големи от другите, направо съм ги там да се виждат. Вижте какви трябва да бъдат.
искам само да направя една кратка проверка дали така начертаните от мен аксонометри са достатъчно големи размери, защото ако не е, трябва да се преправят всичките, това е изключително досадна задача. Аз няма да го направя сега, но все пак чисто информативно. Надявам се, че се виждат. Значи в тази ситуация най-добрият вариант е да сплескам още малко аксонометрията, за да може да стане малко по-ниска и тогава вече могат да се видят. Тук компромисно, ако е разпечатано достатъчно голям лист хартия, да кажем примерно на А2, отново ще стане, но правете ги една идея по-големи. Ето тук съм тръгнал добре и с тези размери малко попрекалих, така че ето тук си поиграя. И тази шахта ще направя в блок и със сигурност ще мащабирам. Да кажем, искам да стане около 1/4 от настоящия размер, т.е. ето така. Изобщо всичките размери ще ги намаля осезаемо. Защото колкото по-малка е аксонометрията, както стана въпрос, толкова по-добре. Добре. До някъде добре се случи така. Хайде да видим как преправяме цялото това нещо, като когато има нужда и в случай, че има нужда. Стана въпрос, всичко отива на страни. Ето така ги хващам. И това отива на страни. Сега, после. Толкова цяло ето от тук ми идва проблема основния. Гледам да я компресирам колкото мога повече, за да може да я сбия в екрана. Това нещо тук със сигурност трябва да слезе надолу, просто няма как иначе. Тук съм изпуснал един размер. Отива там. Ето по този начин. Идеята ми е просто наистина да взема максимално малко пространство, защото тогава вече може да се мащабира значително по-добре. И някъде тук продължава надолу към уличния водопровод. Тук ще го начертая. Ето го уличния водопровод. Тук между другото сега сещам, че забравих да сложа помпата. Хайде поне да означа. Сега трябва да си копирам всичките размери. Тези между другото вече ги сложих. Тук ще покажа и преминаването през зида. Това е така. Всъщност то не е там, обаче ами ето тук. Когато всичко е готово, най-лесно е да уеднаква линиите. По-неприятната част е когато трябва да добавям размерите, което между другото ме очаква, така че аз се захващам за работа. Така, тук съм сложил 19 метра и оттам нататък останалите чакат. Така, 2,35 имам тук. Става въпрос за ето това. Тук между другото бързината не съм ги направил както трябва. Ето така. Тук размера по една или друга причина ми се е загубил. Той е 1,55 за студената и 1,65 за топлата.
също 1,65. По този начин. Тук имам 1,30. Добре. Този участък е готов. Тръгваме нагоре. Така. Трябва да е малко по-настрани обаче. Ще го преправя. Така че наистина да си бъде на дистанцията, на която е. Пум. Май съм почти готов. Тук имам близо 4 метра. Ето в този участък. Останалите ги написах. Така, и това тук не съм го измерила, трябва. Тук имам само студена, 1,55. Направо ще го правим това. Добре. Остава да сложа топлата вода и аксонометрията, ако не се лъже, е готова. След това ще проверим случайно за пропуски, защото по всяка вероятност съм изпуснал нещо, но това е основата. Това съм. Топла, топла, топла. Хайде да ги оправим. Сега виждам, че нямам код, ето тук трябва да имам. Другото, което виждаме, че при местенето едната е останала некъдето трябва. Сега тук имам минус 1 и минус 0,20. То това между другото, че го имам на доста места, така че направо отварям тук при котите и ги почвам. Това. Пазва навсякъде тук на слизането, трябва да ги сложа. Минус 0,20. Така, трябва да има тук, казахме. Трябва да има и тук. Така. Това го искам отпред. По този начин. Тук съм сложил. Тук вече има. Тук няма. Тук не е тази. Не е тази.
Там. Добре. Че минус 0,20. Всъщност, тук съм изпуснал. Трябва да стане топло. Така. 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 Сега трябва да оправя само видимостите. Ето тук, примерно, студената, където е отдолу, да си иде отдолу. Няма място на топлата. И това не трябва да стърчи също така. Тук ми прави впечатление, че не е където трябва. Прави впечатление, че и тази стърчи. Това биде тук преместването. Виж, че просто това не се е видяло. Така. Студена. Тук мога да пусна още обаче. Така. Добре. Сега тези ще ги дигна леко нагоре, защото изглежда се като продължение на долното, а пък това не ми се нрави. Бих искал да избегна. Просто да си личат, че са различни клонове. Виж, че не е по-добре. Ами така като гледам, това е научния водопровод, трябва да си взема текста като копия. Сега това нещо ще го кача значително по-нагоре, защото е много важно на каква дистанция, тъй като определящо за размерите, на които ще принтирам, а пък вече от спрямо размерите, на които ще принтирам, се определи дали ще се види надписите или не. Така че гледам колкото може по-добре да ги направя. Добре. Сега това нещо го изтривам и правя втора рамка, да кажем ето такава. Трябва да има максимално плътно по листа и правя една бърза проверка дали това нещо разпечатано, тук между другото трябва да се коригира. Така. Тия респективно не ми трябват. Искам да видя дали ако го разпечатам ще се вижда.
може би ще мога да я свия така. Еми да, доста по-добре. Реално мога да се заиграя още тук там да я свия и просто да пробвам. Трябва да свия листа колкото мога повече. Тоест сега да кажем този край на рамката. Там обаче няма да стане. Примерно, което тук приключва. Ще е значително по-добре. Виждат се, така че доволен съм от реализацията. Сега тук виждам, че съм забравил едната за топла вода, може да се коригира, но базово това е. Така трябва да изглежда, евентуално тук мога още малко да я свия, но мисля, че размерите са достатъчни, за да се четат. Я си направя което трябва, става въпрос за този участък. Еми това е. Това е втората част с аксонометрията. В следващото видео продължаваме с размеряването.